Здравейте, аз съм Снежана Тенева и съм консултант за висше образование в САЩ. Днес ще обсъдим изискванията за придобиване на бакалавърска степен по изкуства и хуманитарни науки и в частност по психология. Как се получава бакалавърска степен по изкуства? Придобиването на бакалавърска степен по изкуства включва завършване на структуриран курс на обучение, който обикновено продължава 4 години. Какви предмети обикновено се изучават в бакалавърска програма по изкуства и хуманитарни науки? Една от характеристиките на бакалавърските програми по изкуства е разнообразието от изучавани предмети. Ето някои от често срещаните и популярни сред студентите предмети, които можете да изучавате в рамките на бакалавърската програма по изкуства и хуманитарни науки. Английска литература. Чрез изучаване на английска литература вие анализирате литературни произведения, изследвате различни жанрове и подобрявате езиковите и комуникационните си умения. История. Потапяте се в миналото, разбирате историческите събития и развивате критично мислене чрез изучаване на човешката история. Политически науки. Изследвате политическите системи, правителствените структури и международните отношения, които оформят света. Социология. Изследвате обществените структури, човешкото поведение и влиянието на културата върху живота ни. Психология. Изучавате човешкия ум, поведение и психически процеси и добивате представа за индивидуалната и груповата динамика на процесите. Философия. Участвате в философски дебати, развивате своето етично и критично мислене, както и аналитичните си способности. Икономика. Изследвате икономическите теории, пазарната динамика и глобалните икономически тенденции. Езици. Научавате друг чужд език, който може да ви отвори врати към различни международни кариерни възможности. Изобразително изкуство. Развивате творческите си таланти в областта на живописта, скулптурата, музиката или театъра. География. Изследвате физическите ландшафти, човешката география и екологичните проблеми. Това са само няколко предмета, няколко примерни академични области, а обхватът на предлаганите предмети в специалностите по изкуство и хуманитарни науки може да варира в различните университети. Гъвкавостта на бакалавърската програма по изкуства ви позволява да приспособите образованието си към вашите специфични интереси и професионални стремежи. Има, разбира се, и конкретни изисквания за придобиване на академичната степен бакалавър по изкуства и хуманитарни науки. За да получат бакалавърска степен по изкуства и хуманитарни науки, студентите обикновено трябва да завършат с минимален среден успех, определен брой академични курсове по специалността и освен това да изпълнят изискванията за успешно вземане на 10-12 основни курса в многообразни академични области в духа на хуманитарното обучение на американските висши училища. Специфичните изисквания относно броя и вида на курсовете могат да варират, но фокусът е върху хуманитарните науки. Ето разбивка на типичните изисквания за успешно завършване на бакалавърска програма по изкуства и хуманитарни науки. Преди всичко, нужен е минимален брой кредити. Бакалавърската степен по изкуства и хуманитарни науки обикновено изисква минимален брой кредити по предмети, свързани с избраната специалност. Често около 120 кредита. Следващото изискване за успешно завършване на бакалавърска програма по изкуства и хуманитарни науки се отнася до курсовете за напреднали. Значителна част от необходимите кредити трябва да са за курсове за напреднали. Нека обясня. Знаете, че трудността
и броят на часовете, в които се изучава всяка една академична дисциплина в американските колежи и университети, се измерва с кредити. Наричат се още units или hours. Ако, например, един курс ви носи 4 кредита, това означава, че ще изучавате тази академична дисциплина по 4 часа седмично в рамките на семестъра и че трудността е на най-високо ниво. Ако курсът е на по-ниско ниво, броят на кредитите, които ще получите при посещаването му, може да бъде 3 или 2, а при някои въвеждащи курсове дори 1 кредит. Така, за да завършите бакалавърската програма в рамките на 4 учебни години, за които получавате финансиране от висшето училище под формата на Need-Based Financial Aid или Merit-Based Scholarships, т.е. финансиране, което е свързано с финансовото състояние на семейството или пък стипендии, които са свързани с ваши постижения, ще са ви необходими минимум 120 кредита. Ако курсовете, които изучавате, ви носят средно по 3-4 кредита, ще трябва да посетите около 30 до 40 курса в продължение на 4 години на обучението ви в американското висше училище. Това прави по 10 курса годишно или по 4-5 курса на семестър. Друго изискване е относно средния успех, средната успеваемост в бакалавърската програма. Знаете, че най-високата оценка в американската образователна система е 4.00. Обикновено за успешното завършване на бакалавърската програма се изисква минимален среден успех по специалността от 2.5 и много по-добре, разбира се, ако е по-висок. Изисква се и изучаване на основни предмети. Много висши училища имат основни изисквания, които могат да включват посещаване на курсове по писане, по изучаване на чужд език, изучаване на световни цивилизации и други фундаментални области на знанието и науката за присъждане на академичната степен бакалавър по психология. Нужно е изучаването и на специализирани курсове. Студентите трябва да завършат определен брой специализирани курсове в рамките на своята първа специалност и второстепенната област на концентрация. Допълнителни курсове. Някои програми могат да изискват допълнителни курсове по хуманитарни науки или други свързани области. Заключителен проект или курсова работа. Някои програми могат да включват заключителен проект или курсова работа като част от изискванията за присъждане на бакалавърска степен по изкуствата. В тези мултидисциплинарни специалности е нужно да обърнете внимание на курсовете и кредитите, от които се нуждаете всеки семестър. Може да помислите за семестър обучение в чужбина, по време на което ще имате не само много възможности да изучавате музика, философия, филми, изкуство, езици и религия, но и ще придобиете нова перспектива към знанието и света. До тук видяхме какви са изискванията за придобиване на академичната степен бакалавър по изкуства и хуманитарни науки. Да разгледаме сега процеса на кандидатстване за бакалавърска програма по психология. Как да станете студенти по психология в американски колеж или университет. Бакалавърските програми в различните университети се различават по критериите си за прием. Повечето програми изискват академична справка за 9, 10 и 11 клас от гимназията, резултати от американските стандартизирани тестове SAT и TOEFL, есета за кандидатстване и препоръки от училищни преподаватели. Важни са, разбира се, и вашите извънкласни дейности. За да увеличите шансовете се за прием, обаче, нужно е да се стремите към отлична диплома, извънкласни дейности, които са свързани с специалността, в която кандидатствате, и
професионални взаимоотношения с учителите ви, с треньори и ментори, които ще помолите за написването на силни препоръки. Усъвършенствайте уменията си в писането, говоренето, аналитичното мислене и разбиране при четене. Когато се подготвите да изпратите апликацията си за прием, да, това е в множествено число, апликации за прием ще изпратите, бъдете готови за дълъг процес. Започнете като изберете група от любими училища и след това се уверете, че всичките ви документи са отлично подготвени. Следните 6 съвета ще ви помогнат за успешно кандидатстване за прием със стипендии в бакалавърски програми по психология. Първо, стремете се към отлична диплома от гимназиалния курс на обучение. Обикновено всички американски висши училища изискват отлична диплома от 9, 10 и 11 клас към момента на подаване на апликациите за прием. Подгответе се за теста SAT. Резултатите от теста са част от апликацията ви. 3. Препоръките също са изключително важни в процеса на кандидатстването. 4. Започнете да изграждате автобиографията си и включете колежанско резюме в апликацията си. 5. Отделете достатъчно време за написването на колежанските есета. Те са изключително важна част от апликацията за прием и стипендии. 6. Не забравяйте апликациите за финансова помощ. Ако не получите финансова подкрепа от висшето училище, едновременно с приема ви за студенти, ще трябва сами да заплатите обучението си в САЩ. Но кандидатстването в колеж или университет в САЩ е нещо много повече от това просто да изпратите впечатляваща апликация. Другата половина от битката за прием е изборът на правилната програма, за която ще кандидатствате. Важно е да откриете програмата, чието основен приоритет е успехът на студентите. Висшите училища, които предлагат студентска подкрепа, консултации за финансова помощ, които имат академични съветници и предоставят кариерни съвети на своите студенти, са фокусирани върху това да гарантират, че завършващите млади специалисти притежават нужните им знания, умения и опит, за да успеят в работната среда. С бакалавърска степен по психология най-вероятно ще обмислите и възможността да продължите образованието си в магистърска или докторска програма. Когато избирате бакалавърска програма, помислете за дългосрочната перспектива. Дали това е училището, в което ще искате да продължите обучението си на следващо академично ниво, или ще предпочитете да се преместите в друго училище, а може би дори в друг щат за магистърска степен по психология. Много студенти започват своето пътешествие в областта на психологията с обучение в бакалавърска програма по психология в малко училище, където могат да разгърнат интересите си и да получат персонализирано внимание, след което продължават образованието си на следващото академично ниво в по-голям кампус с още по-големи възможности за научни изследвания и подготовка за бъдеща професионална реализация. Кои са най-добрите програми по психология в САЩ? Няма университет или програма, която да е най-добра за всички студенти. Изборът на университет или програма изисква задълбочено проучване, тъй като сред многообразието от възможности за придобиване на бакалавърска степен по психология в САЩ, вие трябва да изберете програмата, която е най-подходяща за вас. А коя програма е най-подходяща за вас? Разбира се, тази, която ще ви подготви да постигнете своите академични цели и да сбъднете своите професионални мечти. В следващите няколко слайда ще видите водещите бакалавърски програми по психология в САЩ, от които най-щедри на стипендии за чуждестранни студенти са Станфорд, Йейл, UPenn, the University of Chicago,
Колумбия, Принстън, Корнел, Браун, Northwestern University, Джонс Хопкинс University, Дюк и Нью-Йоркския университет. Многообразието от престижни бакалавърски програми по психология, предлагани от американските колежи и университети, е огромно. Затова не е толкова важно къде ще учите. Стига само висшето училище да е регионално, национално и професионално акредитирано. По-важно е да изберете програма, която ще ви обогати и ще ви предостави необходимите инструменти за множество кариерни пътища и постигане на вашите академични и професионални цели и мечти. Програмата трябва наистина да задълбочи разбирането ви за човешкия ум и да ви направи по-силни изследователи и комуникатори. Колко време отнема завършването на бакалавърска програма по психология? Бакалавърските програми по психология в САЩ обикновено са 4 годишни и се предлагат като част от по-широк курс на университетско обучение. Затова студентите често трябва да отговарят и на други изисквания за завършването им. За да получите бакалавърска степен по психология, ще трябва да вземете определени курсове, а много програми ви предлагат и възможност да провеждате научни изследвания и да подготвите курсова работа. Какво изучават студентите в специалност психология? Разбирането на човешкия ум и поведение, начина, по който хората мислят, чувстват и действат, е това, което студентите изучават в специалността психология. В специалностите по психология студентите изучават основни методи за провеждане на психологически изследвания, разсъждения и решаване на проблеми. След като изследването приключи, студентите пишат статии за своите открития във формат на Американската психологическа асоциация или APA, който формат изисква използване на специфични методи при цитирането на ползваната литература. Тези специалности също така изследват историята на психологията, като изучават минали експерименти и се учат от ранни пробиви в тази област. По време на обучението си по психология студентите се запознават много добре с теориите на известни психолози като Зигмунд Фройд, Алберт Бандура, Иван Павлов, Вилхелм Фунт и други, които имат огромен принос за развитието на науката психология. Курсовете по психология варират в зависимост от фокуса на програмата, но обикновено са необходими 19 специализирани курса за придобиване на бакалавърска степен по психология. И това са курсове по обща психология, история на психологията, експериментална психология, статистика, когнитивна психология, психология на личността, психологическа психология, социална психология, психология на развитието, учене и поведение, психологически методи на изследване, умения за консултиране, методи на анкетиране, продължителност на човешкото развитие, детска психология, анормална психология, въведение в наркотиците и поведението, неврология и психически разстройства. Общите курсове по психология, които студентите в бакалавърските програми по психология изучават, могат да включат обща психология, изследователски методи в психологията, статистически методи в психологията и лабораторни курсове. Курсовете по обща психология обхващат основните типове психология, историята на науката и връзките между мозъка, поведението и опита. Лабораторните курсове по психология позволяват на студентите да придобият опит в провеждането на изследвания, проектирането на експерименти, изучаването на техники за наблюдение и измерване
и анализирането на поведенчески данни. След като усвоят основите на психологията, студентите продължават обучението си в специализирани курсове по по-специфични теми, като психология на развитието, учене и поведение, социална психология, теории за личността, наркотиците и поведението, афективна невронаука, детска психология, въведение в клиничната психология. Много висши училища предлагат курсови кредити за провеждането на независими изследователски проекти, за които възможно е да се изисква определен GPA, Grade Point Average, т.е. среден успех от обучението и одобрение на темата на студента от факултета по психология. Този изследователски опит може да бъде особено полезен за студенти, които планират да продължат обучението си по психология на следващо академично ниво в магистърски или докторски програми по психология. Перспективата за работа като психолог с бакалавърска степен е много обещаваща, тъй като се очаква през следващото десетилетие работните позиции да нарастват с темп по-висок от средния темп за всички останали специалности. Увеличаващата се потребност от психологически услуги в болници, училища, агенции за социални услуги и центрове за психично здраве ще доведе до този растеж. В следващите лекции ще се спрем подробно на правото, специалност, която е на границата между хуманитарните и социалните науки, но която обикновено причисляват към социалните науки, поради това, че изследва човешкото поведение в обществото и как правилата и разпоредбите влияят и са повлияни от социалните структури и взаимодействия. Трудно бихте могли сами да изберете специалност или да се справите с процеса на кандидатстване в акредитирани американски колежи и университети. Обадете ми се или ми пишете, за да оговорим 30-минутна безплатна консултация и да сте сигурни, че не оставяте нищо на случайността. Абонирайте се за безплатния ми YouTube видеоканал Висше образование в САЩ Снежана Тенева, за да не пропуснете важни теми, които обсъждаме. Благодаря ви, че бяхте с мен.